Футболистът в жълто ще бъде изключително добър резултат, ако Лудогорец не успее да реализира. Страхотна възможност за Разградчани. Гола е факт. Минутата е 92-а. И в крайна сметка хората на Валдас Дамбравскас успяват да отключат отбраната в жълто. Каули Оливейра е човека, който се възползва от ситуацията, в която трима в зелени екипи успяха да останат. Също доста по-рехка опека в предни позиции. Елвис Манук комбинира с Мавиш Чибота, който без да се бави с едно докосване намери Каули. А всичко тръгна от тук. Дългото подаване на Кристиан Каклина. Макар и с доза късмет, първоначално отклонената с гръб, в последствие с глава топка от Пиеро Сотирио. Моменталното подаване на Елвис Манук към Мавиш Чибота, който с едно докосване, успоредно на гол линията, постави топката на крака на Каули. Буквално задължавайки плеймейкъра на Разградчани да се разпише в тази ситуация. Е, в крайна сметка, доста често сме свикнали да ставаме свидетели на подобни ситуации. Тогава, когато... Шестове от Валдас Дамбравскас... В последните секунди на този сблъсък, последният съдийски сигнал на Рохит Саги вече е факт. Лудогорец ознаменува юбилейния си 100-тен сблъсък в европейските клубни турнири. С трудна, изключително драматична, но в крайна сметка сладка победа срещу шампион.